Тази кола, ако загазиш двигателя, дали ще може да запали пак? Да. Давай. Ето. Знаеш за какво те спрях? Не. Знаеш ли за какво те спрях? Къде отиваш? На село при баба ми. А като отиваш на село, какво трябва да имаш? Какво? Бензин? Бензин, бензин. Да. А друго, какво трябва да имаш? Документацията, как е? За винетка ли ми говориш? Винетка! Значи си слушал за винетки. В вашето село все пак е имало винетки. Браво. Като имаш винетка, що не си я лепнал на стъклото? Чакай, малко, чакай. Аз ако го лепна, как ще видя пътя? Ти няма да го сложиш по средата, бе. Ще го сложиш в ония край. Човек, ти улов ли си? Аз и там да го сложа, и тук да го сложа, и на средата да го сложа, пак няма да виждам пътя. Добре. Като имаш винетка, къде я държиш? Как къде? Багажник? Багажник? Да. Много удобно място. Как? Добре. Като имаш винетка, ела ми покажи къде е. Ако имаш, ще те пусна. Но ако нямаш, лошо ти се пише. Тия полицаи, бомба да ги удари. Имам винетка, бе. Отвари, айде бе, отвари бе. Охо, сега да не се окаже, че и винетката няма в багажника. С ключо се отваря, бе. Дай, момче. Страховка има винетка. Ето, бе, видели, че имам, бе. Видели, бе, че имам винетка, бе. Slappy shizzle.